Пристигнахме в Уейрас, Марина Уейрас вчера, близо до Лисабон. И сега сме се запътили да ходим в самото градче. Да. Под градче разбираме град. Чували сме много хубави неща за Лисабон. Сега ще отидам да се убедим сами дали наистина е толкова хубав. Да. И ми очаквайте включване да ви покажем и на вас някои неща. Айде, да тръгваме. Влакче първо се взима. Той пътува се 40 минути с влакче и така, да стигне 15 минути е до влакчето и оттам, така казват, и оттам Лисабон. Така, потегляме. Всичко съм взел. Влакчето сме направо супер. Ето, значи това е радостна, че отива в столицата на Португалия. Да. Айде, да се повозим малко. Така, пристигнахме и в Лисабон. Сега отиваме да видим как ще се ориентираме, къде, какво, къде има. Там пише екзит. Але, колко хубаво мирише в този град. Искам да ви кажа, че мирише страхотно. Саркастично малко го казвам май, но е хубаво, да, интересно е. Много е интересно. Сега вървим към как се казваше местото, където вървим? Маркиз до Помпал или нещо? Маркиз, някакъв маркиз. Сега ще го видим. Сега ще го видим. Интересен град. Копенхаген кафе, ето тук пишеше някъде. Много интересно. Страхотни местенце. Сега тук ще хапнем по един круасан и по едно кафе, преди да продължим нашето пътешествие. На здраве! Донесоха ни закуската и ето вижте колко хубаво изглежда. Вижте кафето. Кафето е страхотно. Сърцеца, раути. Направо биец. Круасан с бадеми, лешници. Супер, аз чакам един тостер с салам, защото си обичам салам. Айде сега да си пием кафенцето. Приятен апетит! Църква, италианска църква. Italian Church, пише на табелката. Сега ще видим италиански, ще проверим италианската църква на какво прилича. Става ли, не става ли? Хубава ли е, не е ли? Аз по принцип, както знаете, не обичам да влизам в църкви, защото им нямам много доверие. Но направени са, ще влизаме. Точно така. Значи тук каза, що ме италянско, значи е хубаво, понеже тя е фен на италянците. Добре се направили хората, красива е църквата, тачето остана доволна. Това е най-важното. Да. Като сме доволни, това си е. Красив град. 3 милиона живеят в него и
не изглежда така някакъв супер, супер, нали, натоварен. Пълно с туристи. Много приятно. Много приятно. Ние трябва да ходим в другата посока, но нищо, ще си походим и насам малко. Да видим какво става, не знам защо така. Мисля, че сме нагоре, сега ще погледна картата. Ето сега, като се насладим малко на гледката тук. Това са били трамвайните линии на тези трамвайчета, където изкачват хълмовете. Обаче вече не работели. Там долу виждам депото им. Има само такива останали, които са си супер атракция, но тук каза туроператора, че не вървели вече, където ходят хората. А ние продължаваме там горе да отидем на гледката. Иначе трябва да вървим по тази улица надолу после. Ако искаме да ходим до ресторан Дорес. Маркиз Бомбал направо. Маркиз Бомбал направо за коли за хора, малко накриво. Това тук е Мирардор, се му казват. Мирардор е на португалски, испански. Гледка някакво, място за гледка. Viewpoint на английски. И изглежда направена много... през 1927 година. Така пишеше долу на много яко. Паважа. Много е красив пода, ако виждате. Не го виждате, сега ще ви го покажа пода. Чакайте да го видите. Ето го. Улицата, която се върви. Този човек се блъсна в мен, но случват се такива работи, като има толкова туристи. Ето го и самата гледка. Долу има градина. Страхотно. Ние ще ходим ли да се разхождаме по тази градина долу или ще продължаваме към нашата посока е някъде надолу. Го показваше Google. Да отидем и от другата страна да видим какво има. Тогава ще продължим надолу. Страхотно е. Приятно. Охо, той, това е парка долу. Това е градината долу. 1876. Мирардор де Сао Педро. Супер. А там долу е и морето. Така, продължаваме туризма на другата посока. Този замък, му четох името, някакъв палат беше. Ние дали не отиваме в тази посока, вече е друг въпрос. Май точно там сме се запътили, така май съм го сложил в Google. Така че след малко сигурно ще сме там. Не сме подготвени добре, това е истината. Не сме направили проучване в детайли, а ние обичаме изненадата. Не обичаме така всичко да сме си разучили, обичаме да се разхождаме и да викаме ау, колко е хубаво. Да. Нали? Айде, стига толкова бум-бум-бум. Ето това са и тези тук-тук колички, които хората си ги наймат, за да ходят в изгърчето, че много хълмчета. Цяла Португалия е пълна с такива малки пазарчета с корк, разбира се, коркови произведения. И ние обичаме да ги разглеждаме. Thank you.
стигнахме тук в туристическата част. Страхотна е. Много е страхотна, actually. Много е красиво. Наистина е много красиво. Трамвайчета има няколко стари линии, са оставили хората за туристи. Е такива от този сорт. Аз ги снимах, ще видите. Може би вече сте видяли. И заведения, лодки за разходки, изобщо страхотна история. Много приятен град. Препоръчваме го на всеки. Да дойде да се помотае. Може да направите малко повече проучване от нас, за да знаете какво, къде, как е. Ние сме повече по да ходим, да разглеждаме така, ходейки, защото обичаме да се мотаме. Сега като обиколим тук, ще скачим ето на този хълм, на който има един от най-старите замъци, да разгледаме и него. Перфектно е, но хубаво е, ако си планувате идване до тук, да не е юли-август, защото дори и септември си се усеща така хапещото слънце. Да, доста топличко, но приятно. Приятно топло. Тук да ви кажа набързо какво научихме от един наш приятел ирландец. Значи, като има кон, паметник с кон, и ако коня е с дигнат крак, как беше? Ако конят е с дигнат крак, значи човекът е починал в битка. Да, след раните си. След раните си в битка. Да. Ако конят е с два вдигнати крака, значи е убит. Точно така. А ако е двата крака долу, значи си е починал от естествена смърт. Да. Така ги правили паметниците с конете. Значи този герой е бил ранен. Този герой е бил ранен и е починал след раните си. А паметните са слончета, не ги знаем какви са. Нещо свързано с Индия. На перуканско ядене от Перу, ресторант перукански, и вижте какви красотини докараха. Това е месо с ориз и картофки, а на Станиславчето е някакво... Някакво веган, само зеленчук. Еми, приятен апетит от Перу. Хапнахме добре и сега влизаме в една нова катедрала. Забравих името, съжалявам за което. Напреди замъка. Сан Антонио, каза тачето. Сега тази жега по един сладолед, вижте за какво става дума. О, Боже Господи! Сега човек се чуди кой сладолед да изяде. Гледайте какво става. Направо. А тачето е с йогурт. Кисело мляко. Кисело мляко, замразено. Страхотна работа. Малко остана. Но след бирата много трудно се ходим. Не си имам малко. Мален! И двата са много. Направо и двата са, така да ги мешаш. Цак, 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 един на другия. Следващия път сандвич.
Нещо се съмняваме. Тачето не е сигурно. Ама ще влизаме. До нататък. Почти сме там. Почти взехме билетите. Thank you. Обригадо. Айде сега да видим. Айде сега да видим какво ще ни покажат тук хората. Имаме си билетчета. Заповядайте и на вас едно, и на мен едно. И да видим сега как се влиза през тези машинки. Скан. Упс. Ами, влезнаха с един билет двамата, не влезнаха с един, ами мъжа носеше двата. Ей, тук има кафене. О, сега ще се пие кафе, за друго не знам. Но кафе, ей, тук е голяма красота пред нас се очертава. Е, сега ще видите и вие. Е, сега ще видите за каква красота говорим. Така, в замъка, който отиваме, Сент Джеймс, Свети Георги, Свети Георги, Свети Георги, е построен 11 век от някакви араби. От арабите, да. Да, кой се казвал Алокскобуна или нещо от сорта. И тогава всъщност се е основал Лисабон като такъв. След това са дошли римляни и така нататък. Града вече се е разраснал. Като замъка си е била нататък. Ще се види, това отпред са му стените. И отдолу е било пристанището. И самия град всъщност е било само тази част тук. Да. Нататък не е имало нищо. Значи от пристанището е имало много търговия, нали, както е известно, с Северна Африка и Индия, което всъщност през 16 век кралят на Португалия се почва да се интересува много от тази търговия и си построява замък точно там на порта. Да му е по-удобничко. И така, сега ще се помотаем из замъка, ще погледаме отгоре града, страхотен е. Това е най-високата част на Лисбон. Сао Джордж. Свети Георги. Свети Георги. Сти Георги за някои други хора. Та... От Варвара. Да. Сега сме на най-високата част в Лисабон и изглежда просто приказно. Не мисля, че камерата ще може да го заснеме. Но изглежда абсолютно невероятно. Вижте за какво става дума нататък. Просто красота неземна. Моста. Площада, ето бяхме преди малко. И нататък има още работи. Сега ще се сходим да ги видим. Кажа тук какво, за какво става дума. Не знам дали ще се заснеме, да пробваме. Просто е страхотно.
страхотна красота. Може би едно от супер гледките, които сме виждали до момента в пътуванията ни тази година. Направо уникално. Тук долу се виждат на хората дворовете, както видяхте. Много, много, много интересно. Там се приземява самолет и заобщо страхотия. Абсолютна страхотия. Тачето ме снима, аз си седа и си се наслаждавам на гледката. Вижте къде съм се настанил. Чакайте, и аз се настана от другата страна. Като някакви... Сега само е по едно кафе не липсва. Направо отиваме си купуваме кафето. Да. Да. Да пиеш кафе на тази гледка не е лошо. Не е хич лошо. По принцип не е лошо да се пие кафе, но когато е на тази гледка още по-хубаво. Още по-хубаво, да. Еми, май ще приключваме до тук с разходката. В смисъл, ние с разходката няма да приключим, но с видеото, защото стана доста, показахме почти целия Лисабон. Да, мислим, че ви показахме достатъчно, да се убедите, че наистина е место, което се заслужава да се посети. Сега ще отидем да пием по едно кафе тук на този хълм. Нататък има още малко да се разходим, но града е просто уникален. С супер много заведения, кафенета, туристически атракции, има за всеки всичко в общи линии. Нататък има и морски разни екскурзии, имаше разни фериботчета, раути. Лодката ни е след моста долу, паркирана в една марина. И това е. От нас довиждане за сега и до нови срещи. Чао!